Здравейте, казвам се Данаил Илиев, акушер-гинеколог в болница Токуда и накратко ще ви запозная с нашата болница. Болница Токуда София е първата част на многопрофилна болница от такъв размер не само в България, но и на целия Балкански полуостров, като в нея има повече от 1000 легла. Тази многопрофилност на болницата позволява в частност на нашето акушер-гинекологично отделение да имаме на разположение специалисти от почти всичките области на медицината, от които евентуално ще имаме нужда при наблюдението на майките, както и след раждането и на децата, и ни позволява да извършваме всички изследвания, както на майките, така и на бебето, така че в момента, в който си тръгват от болницата и майката и бебето, те да бъдат в пълно съзнание за тяхното здравословно състояние и без рискове за оттам насетне. Акушер-гинекологичното отделение в болница Токуда е с 18 легла, като принципът в нашата болница е, че се опитваме да водим диалог с пациентите, с нашите пациенти, така че да се съобразяваме с техните желания и очаквания по отношение на раждането. Както и самият процес на раждане протича по същия начин, т.е. ние дискутираме с пациента всичко това, което става, всичко това, което следва да се случи, за да бъде тя запозната с тези обстоятелства и напрежението и притеснението от неизвестното и неочакваното да бъде снижено до минимум. И смея да твърдя, че благодарение на тази наша схема на работа, пациентите са доста добре настроени по отношение на раждането и самия факт, че в рамките на една година се връщат дори за второ раждане, говори много положително в тази посока.